Повишаването на броя на бизнес зони, индустриални зони и кластерирането на бизнесите в Европа постави сложни въпроси на местните общности, където икономически растеж трябва да се запази и по възможност развие. Сред най-големите предизвикателства за мащабните бизнеси стои въпроса за придвижването на техните служители като символ на корпоративната им социална политика и ангажираност за опазването на околната среда. През 2010 година стартира проект МО-МА-БИЗ в рамките на програмата Интелигентна енергия Европа на Европейската комисия. Консорциумът на проекта се обърна към 6 бизнес и индустриални зони в България, Естония, Италия, Испания, Великобритания с цел да подпомогне тяхното устойчиво развитие, като създаде за тях първите планове за управление на транспорта и подобряване на мобилността на служителите им. Енергийна агенция Пловдив ръководи разработването на инструмент за оценка на транспорта и мобилността в бизнес и индустриалните зони. Резултатите от него оформиха ядрото на общоевропейска методология за създаване на транспортни планове за бизнес и индустриални зони, а негов краен продукт е зелен енергиен етикет за устойчив транспорт и мобилност. Като белег на иновативния дух и ангажираност с управлението и развитието на транспорта за служителите, българската бизнес и индустриална зона Комбинат за цветни метали беше наградена с зелен сертификат за устойчив транспорт и мобилност. Когато преди 3 години, а тази стъпка има дълга история, започна проекта МО-МА-БИЗ, Европейският консорциум търсеше един специфичен образ на бизнес и индустриалните зони в Европа. В България за пилот на такава зона поканихме Комбината за цветни метали. И в началото Европейския консорциум имаше амбицията да създаде планове за транспорта и мобилността в тези зони, но методология за тяхното установяване не съществуваше. Затова трябваше да я изградим заедно с своите местни бизнес и индустриални зони. Благодарение на синергията между успешния опит на индустриална зона КЦМ и разработването на инструменти за анализ на транспорта от експерти, успяхме да създадем общоевропейска методология, която е приложима за всяко едно предприятие. Инструментът съдържа количествени и качествени индикатори в 9 категории: придвижване с велосипед, придвижване пеш, обществен транспорт, споделено пътуване, наем на автомобил, управление на трафика, транспорт за хора с намалена мобилност и управление на мобилността. Постиженията на бизнес и индустриалните зони спрямо този инструмент са отразени в етикета за транспорт и мобилност. Той изразява и степента на отговорност на ръководството на предприятието по отношение на транспорта за служители. Комбинатът за цветни метали е първото предприятие в България и Европа, което е отличено с зеления сертификат за своята стъпка нагоре от транспортен клас Б към транспортен клас А. Церемонията по награждаване се състоя на 28 февруари 2013 година. Тя разказа историята на стъпката нагоре по скалата за енергийна ефективност и корпоративна отговорност и представи виждането си за бъдещето. Комбинатът за цветни метали е поканен от консорциума на МО-МА-БИЗ за пилот на бизнес и индустриална зона в България. Предприятието е разположено на площ от 900 000 квадратни метра на 10 км от Пловдив. Общият брой на служителите е 2500 работници и администрация. Всеки ден те пътуват от Пловдив, Асеновград, Куклен и Крумово до завода. За тях КЦМ организира ведомствен транспорт, защото има непрекъснат процес на производство, който не може да бъде спиран от закъснение или отсъствие на работници. Но част от тях предпочитат да пътуват с личния си автомобил. Това е предпоставка за голям трафик, задръствания, инциденти и недостиг на паркинг места. Годишно КЦМ има около 2700 посетители, 400 студенти и 2000 стажанти, които са 12-15% от пътникопотока към индустриалната зона. Натовареността на маршрутните предполага и тяхното оптимизиране. След като се създаде методология за определяне на приоритетите на степента на важност, бяха очертани проблемите, които виждат самите работници при разговори с превозвачите и от страна на предприятието, най-вече с мен и с някои други специалисти, се очерта кръга от въпроси, които трябваше да бъде разглеждан. Като се ползва опита на самата агенция, на другите държави, които участваха, започна изграждането на един план, който днеска представяме на ръководството за одобрение и естествено продължаваме да го изпълняваме. Имиджът на бълващата кълбо дим индустриална зона е вече в историята.
Зелените места, парковете, магазините, социални услуги за служителите и посетителите са бъдещето на бизнес зоните и техния начин на напредък. В рамките на стратегическото планиране на бизнес-индустриалните зони, плановете за действие за транспорт и мобилност заемат особено място и са залог за промяна на транспортното поведение и изграждане на една нова култура за придвижване. От друга страна, ползите от изпълнението на такъв план за мобилност за всички в едно предприятие – и работници, служители, специалисти и ръководство. Ангажираността с такъв план следва тенденциите на най-добрите европейски и световни практики. Накратко, плановете за действия за устойчива мобилност в бизнес зоните спомагат за икономически и социален растеж. Планът за подобряване на транспорта на КЦМ е насочен към удовлетворяване на изискванията за придвижване на служителите, предоставяне на адекватни алтернативи, оптимизиране на настоящите транспортни модели и въвеждането на иновативни транспортни решения. Той трябва да бъде възприят и разбран като непрекъснат процес, който ще се повтаря, така че да се превърне в устойчиво и иновативно решение. Постепенното му въвеждане има амбициозната цел да промени поведението и възприятието на служителите. Плановете за подобряване на транспорта запазват и увеличават конкурентоспособността на едно предприятие и спомагат за по-доброто му позициониране на пазара. Целта на плана за подобряване на транспорта на служителите в КЦМ е да реализира така наречените меки мерки, неинвестиционни или нискоинвестиционни мерки с видими резултати, разпознаваеми резултати и по този начин да изгражда култура за мобилност сред служителите. Така КЦМ разбира добавената стойност от този подход и си поставя високи цели. Не само намаляване на транспортните разходи и негативния отпечатък на транспорта върху околната среда, но и подобряване на качеството на живот и работа на своите служители. Въвеждането на такъв план е амбициозна задача, особено когато е за първи път, а КЦМ е първата бизнес и индустриална зона в България и Европа, която е развила план за действие, реализира го и ще продължи да го развива. Това е сложен процес, който Енергийната агенция Пловдив и КЦМ реализират успешно и са еталон за партньорство и иновативен дух. Каква е историята и резултатите от създаването на плана за действие за подобряване на транспорта и мобилността в комбината за цветни метали? Как създадохме плана? Господин Дочин вече коментира как направихме проучването, анализира ситуацията, но естествено ние от Енергийна агенция Пловдив използвахме инструмента. И в началото комбината за цветни метали изпълняваше само от 11 от 50 индикатора, което показва, че неговия транспортен клас е Б. После създадохме и проучването, но то показа, че най-голям процент от служителите използват ведомствения транспорт, което е добре. Но те имаха желание за подобряване на неговото качество. То явно не беше това, което те биха желали да имат. От другата страна забелязвахме, че има огромен поток на автомобили, които хвърлят хаос в паркинг пространството. И изчислихме, че паркинга всъщност прилива с около 5% от своя капацитет. Тоест тези автомобили трябваше да бъдат изпарени оттам. Но това се оказа трудна задача, защото всеки възприема автомобила си като символ на своята лична свобода и в никакъв случай не би се отказал от него. Затова попитахме служителите дали те са склонни да споделят своето пътуване и те дадоха положителен отговор. Тези 5% автомобили, които трябваше да изпарим от паркинга, станаха отправна точка всъщност за създаването на плана. Бяха разработени 6 сценария, според които тези автомобили трябваше да се прехвърлят или към ведомствен транспорт, или да споделят пътуването си. Идеалният сценарий сочи, че 100% ведомствен транспорт ще достигне най-големи спестявания. Но опитът показва, че най-реалистичен е сценария, при който се умеем да будим 50% да преминат към ведомствения транспорт и 50% да споделят пътуването си. Така ще се постигне оптимален резултат, а именно 24% намаление на транспортните разходи. Те да намалеят от 103 лева на работник на 78 лева. С оптимален брой курсове на ведомствения транспорт, горивото на година за работник ще се редуцира от 38 на 28 литра, а емисиите от 37 кг въглероден диоксид на 28 кг. Предвидени бяха и конкретни действия, за да се достигне промяната. В
плана са описани 9 основни мерки, които адресират както установения ведомствен транспорт, така и включват иновативни подходи към промяна на транспортното поведение на служителите, споделено пътуване, управление на паркинг пространството, тестване на карго велосипеди и информационни кампании за устойчиво придвижване. За една година, от март 2012 до март 2013 година, Комбината за цветни метали и Енергийната агенция Пловдив успяха да създадат разпознаваем образ на транспортния план за подобряване на транспорта и мобилността на служителите на Комбината за цветни метали, да направят преглед на критериите за транспортен оператор и да обновят информационните табла в автобусите и разписанията. КЦМ и Енергийната агенция Пловдив участваха в седмицата на мобилността и кръгла маса за подобряване на транспорта по време на дните на зелената енергия през септември 2012 година. Започна обновяването на интернет платформа за споделено пътуване 3на100.com и информационна кампания сред служителите за ползите от устойчивия транспорт. Беше проучена и възможността за използване на минибусове. А на територията на предприятието се тестват карго велосипеди за вътрешни доставки. Хаосът на паркинга се намалява с проектоплан за управление на паркинг пространството. Тези продукти на плана за подобряване на транспорта са водещи при промяната на мисленето и поведението на работниците и се прилагат с амбиция да станат част от устойчивото бъдеще на предприятието. Те са живия образ на стъпката от транспортен клас Б към транспортен клас А. Мисля, че настъпва най-тържественият момент, в който ние трябва да връчим това специално отличие на КЦМ, зеления сертификат за устойчив транспорт и мобилност. В името на Енергийна агенция Пловдив отговорно ви връчваме този сертификат, като ви пожелаваме да продължите работата по този план. Ние с удоволствие ще помагаме с каквото можем, ще търсим и други проекти, чрез които този план да се реализира. Наистина успех и така благодаря за партньорството и за участието. Аз съм наистина изненадан, че ние сме първото предприятие, което получава такъв зелен сертификат за устойчив транспорт. Въпреки че знам, че има и други предприятия, големи предприятия в страната, които също са организирали по подобен начин транспорта си. Явно ние сме с крачка пред тях. МОМАБИС установи партньорства с 6 бизнес и индустриални зони с иновативен европейски дух. КЦМ доказа, че сетивата на бизнеса трябва да са винаги изострени. Задачата на бизнеса е да бъде желан работодател в една конкурентна среда. При развиваща се икономика пазарът на труда е динамична среда и служителите се опитват да направят най-разумния личен избор за работата си и професионалното си развитие. Работодателите могат да допринесат, като предоставят добри условия и среда. Подобряването на транспорта за служители ще доведе не само до спестяване за бизнеса, но и удовлетворение и комфорт за пътуващите. Проектът МОМАБИС и КЦМ успяха успешно да популяризират устойчивия транспорт с принос към качеството на живот и устойчивото развитие на общността. Планът за действие за подобряване на транспорта и мобилността в КЦМ очертават правилния път на бъдещето транспортно развитие.